Ундурма. Ундурма. Удурлисаш, кондурдисаш, всякакви такива много важни думи, които научих тук в планината. Само за един ден съм тук и толкова много неща знам. Нищо не разбрах почти от това, но ми прозвуча доста заплашително, така че сега ще ви покажа заглавието, което ми даде мечката. Ето вижте, Петър Стоянов, катурна надежда. И сега ще цитирам. Видяхте ли го вие? Зрителите видяха ли го? Петър Стоянов е новия лидер на СДС. Дами и господа, за да не ме катурна и мене мечката, като Петър Стоянов е катурна Надежда Михайлова, аз съм поканил да коментира победата си самия нов лидер на СДС, Петър Стоянов! Здравейте, българи! Здравейте, родопчани! Не можете мъгло да е тейка, ей! Не се ли радвате да ме видите? Остате ви го благодаря ви, много съм радостен, много съм щастлив. И както казвате вие, родопчаните, аз съм новият на лидер, а новият льодер на СДС-то. Благодаря. Добър вечер, господин Стоянов. Здравейте, още веднъж да ви кажа, много се радвам да видя. Честита победа, как се чувствате? Разбира се, много съм радостен и щастлив и ще бъда по-родопски откровен. Рипна ми калинката. Отказ. Рипни калинка, да тропни ме, да се пукне каканатка. Благодаря ви. Вие го разбирате обаче родопски, аз съм изненадан. Нещо друго на родопски може ли да ми кажете? Какво да ви кажа? Не знам, нещо да речем, явно, че сте близък до този край. Колорадски бръмбър, знаете ли как е? Как е? Петатова бабулька. Охлюв. Охлюв, знаете ли как е Охлюв? Не знам как е Охлюв. Шълмен. Нещо като шоумен. Да. Шълмен. Да. Добре, Костедурка, знаете ли как? Не. Жълба. Знам, в пресата пише обаче, че сте катурна... по-скоро може би е златоградско, не знам. В пресата пише, че сте катурна Надежда Михайлова. Как ще коментирате това? Много просто. Катурнаха, разбира се. Катурнаха, за да може да легне по гръб. В политическия смисъл, разбира се. Така краката и да правиха знака на СДС. Такъв е той бат Пайчо Кирци и седесарските символи навсякъде, знаете. Ще направите ли опит за сближаване с Иван Костов? Това е много любопитен въпрос, който вълнува всички зрители. Вижте, аз вече не правих опит. Поканих Иван Костов в синята кричма в Воденицата. Поговорихме си за нашите симпатизанти и по едно време му казах. Да. Така казах му само една реплика, която съм му казвал и преди. Иване, кажи си, те ще те разберат. А той ми каза, добре, ама не знам дали ти ще ме разбереш, Петър. И ми върна портфайла. Така ли? Вярно. Ето, върна го. Вярно, празен е, но пък аз никога не нося пари в себе си, когато ходя на среща с Иван Костов. Говори се, че някои хора в СДС не ви обичат, поне сте в прекалено близки отношения с царя. Вярно ли е това? Вярно е. Вярно е, че ме интервенират в някои релации с Сакскобургготски, но обективно погледнато, още му е не дошло временно да говориме за това. Благодаря. Как реагира... Как реагира Надежда Михайлова на загубата, господин Стоянов? Надежда ме поздрави през зъби обаче. Така ли? През моите зъби, ето така. Но аз имам толкова много зъби. Да, че това въобще не ми се отрази. Напротив, щастлив съм, толкова съм щастлив, че адски много ми се пее. Пее ми се? Да. Аз и по принцип, като дойда в Родопите, ме напъва много яко да пея. Затова и мисля да изпея една песен на родопските Beatles. Да? Борбонете още им викат. Борболете? Борбонете. Да, борбоните. А може и бабулките. Бабулките? Да. Добре, каква ще е тази песен? Ами, на конференцията, така, изпях, може и пак да изпея. Добре. Между другото, тук един момчета ми даха някаква бележка за вас, докато взема микрофона.
Добре. Майстри музика. Конференцията бях и на детро я прецеках. Набарах верния момент. Не седеса, съм президент. Кой сега е шеф? Не седеса, шеф не седеса, шеф не седеса. Той шеф не седеса, шеф не седеса, шеф не седеса. Наде, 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 наде. Как се наде, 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 наде. Уважаеми зрители, освен виртуозни и едновременно с това непринудени коментари по щекотливите теми на деня, на мен често ми се налага да опровергавам някои неверни твърдения в пресата. Днес определено имам повод за това, защото ето вижте на какво попаднах. Туризмът, вестник Известия, това е руски вестник, туризмът ни бил съветски тип. Въобще не съм съгласен с това твърдение, затова ще се обърна към вестник Известия. Товарищи, що вие говорите? Вие повъркали с немножка? Най-малкото, ако нашия туризъм беше от съветски тип, нямаше да имаме извори с минерална вода с водка. Да не говорим, че руските туристки никога нямаше да казват: България е център вокруг света. Само там можна да видим известни певец Слава Трифонов, как се пичот на плажа и идет кукурузами. Напротив, нашия туризъм е от световна величина, в което аз успях за пореден път да се убедя тук в Девин. Виж, българските туристи, те не просто са на световно ниво. Бих казал, че просто няма такива туристи в света. За да ви го докажа, ще ви разкажа една история, която се случила в една българска туристическа агенция. Агенцията била елитна и се казвала Панталей Пътник Травел. Един ден телефонът в агенция Панталей Пътник Травел позвонил и го вдигнала служителката Цеца Дестинарова по прякор големата дестинация. За нея мъжете в офиса казвали: Цецето дава във всички посоки и винаги има свободни места за някой нов курс. Тя вдигнала телефона и каза: добър ден, какво можем да направим за вас? А от другата страна се чул приятен пубертетски глас, като гласа на младия Слави Трифонов, преди да му мутира. Предлагате ли скородини до Родопите? Разбира се, отговоря любезно служителката на туристическата агенция. Имаме екскурзии до Девин, Смолян, Пампорово, Велинград, Широка лъка, Чепеларе, Стойките. В този момент младежкият глас се прекъсна. Благодаря ви, Стойките е добре. Да ви кажа, в Девин е по-луксозно, казала служител. Не, Стойките става. Ние решаваме кръстословица. Уважаеми зрители, въпреки че все още съм полунеизкушен, или по-точно казано съм така полуневъздържан и нереализиран, аз все пак как невъздържан? Нереализиран. Аз все пак следя най-новите тенденции в света на интимното. Вярно, една приятелка ми каза, че приличам на интимен натюрморт, но това не е вярно. Напротив, аз просто набирам сили. И когато дойде момента, ще бъда истински звер, ще бъда динозавър. Даже знам как ще ме наричат. Тиранозавър секс. Това ще е така, защото си имам своите малки тайни. Ето вижте, жените... извинявайте. Минаваме нататъка. Кафето прави от мъжа звяр. Кафето е чуден елексир. Днеска е много хубав ден за мен. Независимо как се консумирам предвид кафето, не деня. Кафето е чуден елексир, както казах. Ще ви дам пример със следната история. В един голям офис, една голяма фирма, си говорили две от секретарките. А секретарките, както знаем ние, шефовете, са най-големите майсторки на кафето. Едната попитала другата: не мога да те разбера, бе, мило. Как ти се отдава винаги да носиш кафето на шефа бегом, нагоре по стълбите и не разливаш нито капка? Много просто, бе, казал другата. Просто като тръгна отдолу на стълбите, нагоре по стълбите, изсипам си кафето в устата, горе го изплювам обратно.